Не възнасяте заради Крим. Как напротив, взеха им територия. Все едно Румъния, давам този драстичен пример, да ни вземе Южна Добруджа, защото с аргумента, че тя ни е дадена със споразумение между Сталин, Хитлер и граф Чано. Не, Южна... Как ще обратното? 8 ноември 40 година, къде отива Южна Добруджа? Към Румъния. Или не? Господин Борисов, при последното ви идване говорихме за история и тогава не се справихте с задачата Закон за защита на нацията. Сега ви питам 8 ноември 40 година. Крайовската спогодба какво регламентира за статута на Южна Добруджа? Премиер е Георги Кьосе Иванов на България. Не знам. Стига глупости. Не си го спомням, как да кажа. Стига, не се учи по география. Южна Добруджа, значи в географията. Това специално не си го спомням. По-добре да кажа как глупости. Господин Борисов, сега направо, ако беше студентски изпит, значи за такова нещо, не септември, ами не знам какво се прави. Аз мога да ви питам и от неща, като ви да си спомните. Със сигурност няма да си. Ако е такъв изпит, да си да го вземе. Със сигурност вие ще ме скъсите по-лесно. Обаче, това е сега, Крайовската спогодбата. Значи това е споразумение между нацистска Германия, Румъния, Съветския съюз, Молотов на Сталин и царство България с премиер Георги Кьосе Иванов за мирно предаване на Южна Добруджа на България. И сега 40-та година. Така. След това 45-та. На 6-та става година. Какво става по 45-та? Дай нататък. Така, става